От около година жителите на едно русенско село правят невероятен оборот при търговците на минерална вода. Психозата започва, когато се разбира, че във водата на селото има амоняк, нитрити и нитрати над пределно допустимите концентрации. От тогава хората тук отдават на лошата питейна вода всяко едно бъбречно или стомашно-чревно заболяване. 2000 души живеят в русенското село Голямо Враново. Дори и децата тук са наясно, че питейната вода в селото е замърсена и не става за пиене. Амоняк, нитрати и нитрити текат от селските чешми от 92-а година насам. Проби от централния водопровод показват, че количеството на нитратите е 10 пъти над пределно допустимата концентрация. В българския държавен стандарт изобщо няма норма за съдържание на амоняк, защото е недопустимо да се намира във водата. От чешмите в Голямо Враново обаче капе и амоняк. А вашето семейство пие ли вода от чешмата? Еми пием, само на детето вземам минерална вода в тубички, които и давам, и това е. Защото не искам да се разболява. Ми пясък като ли има. Не е консумирана за пиене, горчива е. Мръсно е, мръсно е. Децата замляват с водата. Като постои малко, на тиня мириш. Жителите на Голямо Враново вече не вярват, че проблемът ще се реши генерално. Затова търсят свои начини да се справят с него. Едни изваряват водата и я складират в бидони. Други пък се презапасяват с минерална вода. Повечето от родителите, да не кажа всички, се носят минерална вода и децата пият от нея. А тези, които не носят? Тези, които не носят, пият водата, която е от чешмите. Тя наистина е много лоша. Пясъчна, песъчлива, мръсна, дори някой път е много жълта. Тук в детската градина специално. Различни са версиите, кои са източниците на замърсяването. Факт е, че в трите кладенци на селото има следи от нитрати и нитрити, а в централния и от амоняк. Заради засушаването, концентрацията на замърсителите е намаляла. Помпената станция, която захранва село Голямо Враново, е построена не там, където трябва да бъде, защото в близост до помпената станция е едно от старите торища на бившето ТКЗС в селото. Там се трупаха тонове оборска тор, имаше много голяма кръвеферма, овцеферми и това е точно на 10-15 метра от самата помпена станция. И с годините, може би, пластовете просмукват тези замърсители. Самото село се оказа така изцяло замърсено с битова смет в зона, близо до зона А на водоизточника за централното водоснабдяване на селото. Имаше много битова смет. Въобще из цялото село безразборно се изхвърля битова смет, както и тор от животните. Основният проблем, който представлява там, това са тези два частни свинарника и най-вероятно причината за замърсяването на питейната вода са те. Значи, в тази насока РИО ще се вземат съответните мерки. Районната инспекция по опазване на околната среда и водите в Русе няколко пъти вече санкционира кметове на Голямо Враново през различните мандати. Всеки е глобяван с по 50 лева и то не веднъж, за това, че е допуснал населеното място да заприлича на бунище. От всички страни селото е опасено от буклуци и оборска тор. И сега те продължават да се сипат близо до кладенците. Нито един от кметовете на Голямо Враново за 10 години не успява да намери пари за да изгради сметище. Но можем ли да направим извод, че водата в Голямо Враново е негодна за пиене? Значи за този период от 92-97 година, да, водата ни отговаряла по някои показатели, нитрити и окисляемост, което е наложило взимане на мерки от наша страна. Издадено е предписание до ВИК за повишаване на съдържанието на остатъчния хлор с цел избягване на водна епидемия. Такава наистина през този период не беше допусната, а другите мерки са насочени към всъщност основните замърсители на централното водоснабдяване. По-младите жители на селото правят невероятен оборот при търговците на минерална вода. Според тях едва от края на 99-та се заговорило открито за проблема и чак тогава те разбрали, че тровят децата си и то в собствения им дом. За мнозина обаче разходите за бутилирана вода са непосилни и неоправдани. Близо 10 човека, дори повече, купуват, защото в селото водата не е хубава. На ден 10-15 бройки по 5 литра продаваме. Може и повече, но хората нямат пари. Това е проблема.
От кога така масово се купува минерална вода? Година. На видно място в селото табела припомня, че чистотата е общо дело на всички граждани. Може би за това при нас няма да има управия, защото не сме граждани, а селяни имат сили да се шегуват голямо врановчани. Това беше частен случай. Аз съм Таня Иванова.